да избираме българското. Не от патриотизъм, не за подкрепа на фермерите, а от чист егоизъм. Защото българското вече е толкова силно ограничено, толкова силно притиснато, че е въпрос на време да го няма. А представете си какво ще стане, ако този внос на храни намалее или спре. Защото в момента сме в една ситуация на глобална хранителна несигурност и нестабилност. И въпреки, че цените на храната се вдигат с 20-30%, фермерите в цяла Европа са намалели с 30% за последните 10 години. В България са намалели 10 пъти и в същото време Европейския съюз иска да намалява още производството на храна и броя на фермерите. Ако имате парче земя, то тогава върнете се към него. Ако живеете в града, то тогава започнете с саксии на балкона или на покрива. Да, то няма да ви храни, но това ще запали, може би, искрата във вас, това може би ще ви вдъхнови да продължите. Това ще бъде просто една първа стъпка, едно добро начало. И един много добър пример за вашите деца. И всъщност, връщайки в собствените си ръце здравето и прехраната си, ние си подсигуряваме бъдещето. Тъй като това са двете неща, които могат да определят нашето същество и нашето оцеляване като народ. В противен случай сме обречени на изчезване. Най-силната революция е да си произвеждаме сами храната на парче земя, там където е възможно. И дори да бъдем лишени от достъп до пари, т.е. да бъдем с дигитална валута, която може да бъде програмирана, да ни казват какво да купуваме с нея, ние пак можем да си правим производство и да се прехранваме. Т.е. говорим за една пълна независимост от каквато и да е система. Затова този тип земеделие, този тип малко производство е толкова на прицел и всякакви атаки. Защото то дава независимост на хората. Физическа и духовна. И да разберем, че тук нашата душа е решила да дойде и това е мястото, за което ние трябва да допринасяме и да спрем да изпращаме нашите деца да учат в чужбина, за да останат там. Нека да се върнат тук, нека да работят тук. А нашата задача е да говорим за добрите примери, да им ги показваме, да ги насърчаваме, те да ги следват. Въпреки трудните времена и мрака наоколо, всъщност доброто никога не е растяло толкова бързо и толкова много. Хората започват да си помагат, защото именно това е нещото, което може да ни свърже, да ни направи по-силни и по-устойчиви. Когато ние